Днес снимаме едно видео как се опитоме. Ето този дракон. Се разбрах с какво се опитомява. И то с пилешко. И аз нямам пилешко, с това мисълта ми да тръгна на експедиция за пилешко. И се оказало, че яйцете на нощен бяст не могат да го накарам да се изтопи. Ама ако се намерим друг нощен бяст да засте. Това днешна мисия да опитомя този дракон. И да намеря, ако намеря нови дракони. Взимам се седлото и тръгвам на експедиция. И лодката няма да бъде. Излитаме се скрила. Навек си дейница. Трябва да открия пилешко колкото мога, за да опитомя дракона. Добре. Не знам на къде може да има пилешко. С това се тръгна из целия остров да потърся. Там съм тръгнала около се разглежда на високо. Правилото направо да потърнем на някакъв остров. Добре, хора, открих някакъв остров. Само трябва да го прегледам дали там има коски някакви, за да взема пилешкото им. Добре, сега трябва да търся още един такъв дракон. Целта ми е да намеря пилешко просто. Не знам дали съм бил на този остров. Добре, хора, открих кокоска, ще иззема пилешкото и след като взема пилешкото на тази кокоска, ще трябва да търся още извън кадъра, защото не знам това ще бъде случило. Ще скипна само на интересни части ще пускам. Добре, хора, успях да намеря пилешко на същия остров, ще пусна видео как съм на острова. Добре, хора, стигнах до някъде. Сега ще опитомиме драконата. Планирал съм няколко цели за този епизод. Да опитомя дракон, да направя клетка специално само за него и за другите също отделно епизоди, защото това ще отдебе доста дълго видео. Ако имам достатъчно време, ще направя на другите в днешния епизод. И бонус ще намеря нейм тагове. Добре, винаги слагам дракон в тая поза, за да не го обърка по първи и извън кадъра. Добре, драконе, сядай. Трябва да опитомяваме дракон. Не ми кажете, че опитомих сега. Опитомих го. Добре, влизам в къща да подпиша нощта. Се вправил това пауза за малко. Добре, хора, приготвих материалите за тръгване. Стелята се скрила. Да бъде материали за дърво, за къща, за всички дракони. Добре, хора, намерих още един скрил. Има някой, който не иска да ви каже нещо. Абонирайте се и лайкайте да нямате видеоклипа. Да, и това е също. Така, сега трябва да взема риба, за да го опитомя. Опита се. Добре. Ой, бе. Риба. В един епизод с 3 скрила опитомени. Няколко епизода, на няколко епизода само скрила. Два скрила, където един е излезе. Опитомих още един скрил. Ще трябва да създам площадка за скрилото да кацат по-лесно. Добре, хора, опитомявам. Доста опасно мисля да опитома дракон.
няма трета клетка на скрил, а той трябва да мисли сестра да го убие, нещо се пенира на място припаднал и можех да го яхна тогава. И го яхнах и го опитомих. Ево не трябва ми още пилешко. Сега следващата ми е цел да направя клетка за още два дракона. Този и този малкия и този големия. Три клетки. Измислил съм място и за трите дракона. Мисля единия да го разположа тука, най-големия, а двата малки тук до носния пясък, където не намерих начин да се излюпи, и двулавката там между тях в скалите вътре. Пак клетка в скалите, ама по-широка ще бъде. Сега направим, когато се бъде пак да. Добре хора, усетих се целон за дракон, който ме нападна, също съм пусил от кил. Ще има четвърта клетка и сега се нямаме гронкъл, където за него изисква камък просто. И сега просто имаме гронкъл. Гронкъле, сядай. Тебе тук ще оставим паната в тези скали. И това е гронкъл си откуня. Сега спирам видеото на пауза. Забравих да пусна как строя, тъкмо се сетих и пуснах да видите как строя с клетките и ще бъде на забързан кадър. Готова е клетката. Остава само да разпъднем десна гради. Така стига мисля. Отивам да го взимам дракона. И то без. Тук спуснете дракона, изпълнят някъде отвън